докто вика с попова съм нов и посяга дърбитова моята глава. Аз му викам пич, бегай от прозореца да видя нея, облачната фея. Аз знам каква си да се прави, заради те преблъскат таксичи. Пах ме излага, пах ме измами. По-полека бе докторе, тук всички ли сте пяни? Ало! Аха!